Pavarotti, Pavarotti. Ще го разпявам. Как музика в плото сме да върна вече. Плъхи, чие производство е? На Изи от един доберман. Айде, Слънчо, паднал як. Да, виждам. Айде, кажи чао на Спайки, на Плъхи, на Изи, на котките, на Чичо ти Валю. Не! Тук ли искаш да останем? Не там! Не там. Тук ли да останем? Няма ли да си ходим? Не! Защо?